Здравейте хора! Днешният видеоклип ще е 2 в 1. Днес ще ви покажа моята суха козметика. Цялата, за съжаление, днес ще ви покажа цялата. Бялата ми козметика не може да я видите, но ще направя втора част на този видеоклип. И освен това, че ще ви покажа моята козметика, ще ви покажа един много бърз, лек ежедневен грим. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса видеото, продължавайте да гледате. Нека да продължаваме. Значи тази кутия, която виждате, се намира абсолютно цялата моя козметика. Сега ще направим така. Надявам се да се вижда. Поради причината, ето така, кутията е разделена на два етапа. Тук се намират абсолютно всички неща за очи или за каквото и да било. А от тази страна се намира всичко за устни. Нека да започнем. Първото нещо, ще върна така за нещо. Първото нещо, което започнем първо с продуктите за устни. Първото нещо, което днес ми подариха, е балсамът на Inglot номер 01. Надявам се да се види. Не знам как да го покажа, но 01 е. Такъв между кафеникъв цвят и нещо друго. Всъщност на устните седи доста естествено. Мирише на шоколад и на устните, като го нанесете като шоколад. Още нищо не мога да кажа този балсам, но ми казаха, че е хубав, няма търпение да го изпробвам. Тук продукт за устни, който почти свърши всъщност, тъй като аз доста го ползвам, няма етикет да ви покажа, но е наборко. Балсама за устни витамин Е, който е така като рол-он. Безцветен с бляскави частички и ароматна малина. Ето така изглежда, надявам се колкото се може частичките да се видят, но почти нищо няма вътре, тъй като през цялата година го ползвах и трябва да си купя нов. Един гланц и червило на Avon от Clear Skin. Много ето така изглежда. Няма номер, на от серията Chocolate Kiss шоколадова целувка. Използвам го, защото е почти безцветен и мирише на шоколад и ми е любимия балсам, червилец, не знам как да го нарека. Два балсама на Inglot отново, от не си спомням коя серия, тъмено розов и светло розов, като светло розовия го използвам лятото, а тъмно розовия долу-горе зимата, лятото и двете. Още един на Inglot, който беше отново от малко по между тъмно и светло розовата им серия, на една приятелка беше. И ето го пресипах в опакалка от пудра, защото самата с пудра свърши. И ето тук е много хубав. И също си го ползвам през двата сезона. Още едно, което беше закачено за този тъмно розов, беше мостричка с кафе витем, който мирише на шоколад и всъщност ми е любимото. Нямам търпение да го изпробвам. Все още не съм го изпробвал. Но мирише на шоколад. Още един балсам на Inglot. Както се забелязахте, има доста балсами и гланцове за устни на Inglot, но какво да се прави? Е този с прасковен цвят номер 16. Няма да може да се види, тъй като е доста блед етикета, но все пак. Ето такъв много прасковен и хубав нюанс. Нямам изпробвал го. Наистина много хубаво мирише и много хубаво се нанася. Две червила от серията листинг на Golden. Този от серията листинг на Golden Rose номер 65. От тази серия на Golden Rose. Ярко червено червило.
А другото, което е в бялата опаковка, е номер 11 и е от Extra Wrong Color серията им, който е много хубав розов цвят, който всъщност го смесвам с този балсам, много си отиват. Още една на Golden Rose, номер 212 от Lichtings. Доста хубав розов цвет. Ярко розов. Много ми харесва. От тези стикове на Golden Rose няма да го дарам, тъй като е доста потрошен червен червил и изхвърлям го всъщност. Не, след време още малко ще го потърся. На Flormar това динено червило. И последното, което е ето това на Evelyn Cosmetics. Розовото червило, което е номер 420 на Aqua. И това са абсолютно всички продукти за устни. Преминаваме към продуктите за очи. Тук случайно са попаднали в тази сладка опаковка на Invisible, които бяха лепенки за уста, но свършиха и сега има клечки за очи. Ще отворя, за да видите. И просто не знам как са попаднали тук след козметиката ми. Така че да. Така, има 3 спирали. Това е на Rock Invisible, която почти свършва, но използвам заради хубавата гъвкава четка. Всъщност тази спирала е една от любимите ми. Другата е на Labit, която е много хубава. И другата е на Avon от Color Reader, която всъщност сега не използвам и е доста хубава. Коректорът, който сама направих и всъщност доста ми харесва и почти свърших. И ако желаете да видите как правя този коректор и наистина прикрива пъпките, пишете ми долу в коментара, аз ще ви покажа как се прави, ще заснема видеоклип. Едни сенки на MAC, които изглеждат ето така, от лимитираната им серия, които всъщност повече никога няма да си купи сенки на MAC, тъй като са отвратителни. Тези са 4 цвета. Купих ги първоначално, за да ги пробвам. Има лилав, синка, фяф и бял цвет. И мога да кажа, че абсолютно никакъв цвят не изкарва. Само блясък и няма да си ги купи. За да постигнете някакъв цвет трябва да натискате много. По-хубаво се казах да не ги хабя и ще ги изхвърля по-нататък. Долу бяха с 2 ружа, един розов и един прасковен, които доста ми харесват и предимно заради това използвам палитрата. От една кутийка вътре си направих саморъчен фондитен, така че ако искате да видите как се прави този фондитен, ми пишете. На Elf едни бели стенки. Един фондитен отново на Avon, който пак лимитираната им серия. Поръчах си го, но дойде доста оранжев и няма да го използвам. Също го смесвам с другия си фондитен, който е този. Отново на Avon, много от лимитираната им серия. И последните две неща, които има, са 2 палитрички. Тази, която скоро си купих на Rock Rose. Изглежда. Просто отворя. За да видите. Ето така. От лимитираната им готина серия. И още една. Ето тази. Гледна е доста старичка всъщност, но какво да се прави. И това бяха всички продукти. Сега отново ще ги върнем там, за да не ми се пречкат. Отново ги връщаме.
Те са много продуктите, но какво да се прави? Такъв е живота, толкова продукти имам. Видеото ще стане доста дълго, но какво да се прави? Това е. Нека да започваме с гримът. Между другото го гледам надолу. Тук ми е огледалото, така че ето го. Сега първото нещо, което ще ни трябва от фондитейнът, аз лично ще слагам на ръката. Слагаме малко количество. По този начин слагаме просто леко. Има ниско количество всички страни на лицето. И след това внимателно разнасяме абсолютно по цялото лице. Моето е смесване, тъй като ми беше останало много малко и го смесих с пилното и се получи много хубав цвет. След като сложите малка част от фондитейнът ви и целият си размах, използвате от вашия любим коректор, аз ще използвам на този. Малко ще взема и ще сложа под очите. Между другото ще очаквате видеоклип как си правя този коректор и след това видеоклип с моите нови дрехи. Ще им подаря на приятелка. Продължавам с това гримът. Взимате малка част от спиралата и нанасяте между на спиралата на миглите. След като нанесете спиралата, аз лично не слагам нищо друго. Използвам от хубавото балсамче на Иван или някакво балсамче и нанасяме. След това с помощта на руж смесва малко, поставяме на скулите. След като поставим, ето така изглежда целият грим. Обичам този грим, го използвам винаги в ежедневието. Ако ви хареса, дайте ми да и се видим на следващия клип.